Добре дошли, скъпи деца! Днес е денят, в който ще посрещнем кого? Да, добрия старец. А с какво ще го поздравим? Да. Всички знаете песни и стихове, с които да покажем какво сме научили в българското училище. Дядо Коледа знае само български и за това е нашето тържество. Да започнем с една коледна приказка, с която да разкажем какво са научили на този празник. Ще ни изпеят учениците от 3-4 клас, учител Теодора Торес. Може ли децата от 3 и 4 клас да дойдат на сцената? Къщички се гушат и губят снега, грее яка коледна звезда. Коледа е вън, чуй далече звън, приказна жена, бърза към града. Весел звънек ти, кончето лети, дядо Коледа при нас пристига. Малкото дете бленчува съня, с петричена коледна елха. В тая чак чурието да му подари, чакам да изпълнят и мечти. Коледа е вън, чуй далече звън, приказна жена, бърза към града. Весел звънек ти, кончето лети, дядо Коледа при нас пристига. Коледа е вън, чуй далече звън. На света, бяла зимна вечер е дошла. Къщички се рушат и под снега, грее яка коледна звезда. Коледа е вън, чуй далече звън, приказна жена, бърза към града. Весел звънек ти, кончето лети, дядо Коледа при нас пристига. Коледа е вън, чуй далече звън, приказна жена, бърза към града. Весел звънек ти, кончето лети, дядо Коледа при нас пристига.
кой идва? Дядо Коледа. Да, той е пристигнал току-що и сега ще влезе. Да го поздравим. Добре е дошъл, дядо Коледа. Ето го! Добре, дядо Коледа. Изминах дълъг път ме чака. Дойдох при вас да чуя вашите песнички и стихотворения. Там е моето място. Благодаря. Много ви моля, тъй като съм стар и не чувам, да викате много силно. Добре, същите тези ученици са подготвили да ти разкажат една зимна приказка. Тя се казва Лакомата лисица и нейн автор е поетът Младен Исаев. Да ги чуем! Преди западната дните оставили се горите и край селото докопа на баба Вела Петела. След пукна надолу, полето пуска и долу. Но над реката дълбока, 15 крачки широка, застана наша лисана и се огледа за смяна. Отдолу друга лисица, я гледа с хитра душица и шарен петел в устата, ех, че вечеря богата. Нали си беше стръвница, с лакома дива душица, отвори лиса устата и бухна цяла в ръката. Ех, мале майко юнашка, крила и вита опашка, разпери петлю широко или нагоре високо. На брега ни се излезе, от глас и жик изплезе. Филя ми празни главата, да гони сянка в ръката. Имаме и едно наричане, с което искаме да пожелаем на всички успех и здраве за новата година. Суха година, весела година. Еден глас на нива, голям грозна лоза, жод мамона леса, пълна нощта сухлина, на година, живи и здрави до година до амина. Тази година благодарим на третокласниците и четвъртокласничката. Можете да се седнете на местата. И тази година, за първа година, имаме и танци в нашето училище. Маринела Белоева е нашата хореографка, която ни помага в усвояването на движенията и неравноделните ритми на българските народни танци. Какво научиха нашите танцори, ще видим сега. Една ръченица с коледен текст, изиграна с много настроение. Всички танцори могат ли да отидат при Маринела? Готови ли сте?
деца, благодарим ви за страхотното изпълнение, напълнихте ни душата. Идва ред... Добре. Може да седнете. Аплодисментите са им напълно заслужени. Браво! Идва ред на най-малките ученици в нашето училище. Това са децата навършили 3 и 4 години през тази година. Техни учителки са Силвия Алхарти и Станислава Иванова, или както всички знаем, Сани. Помощник е Стефан Фицджералд. Най-малките деца ако желаят, родителите могат да се присъединят, да дадат кураж на децата. Как да се присъединят и да не желаят? Ела, виж Христо, с мама. Няма нищо да правя. Ела с мама. Или стати искаш, кой искаш, мама или стати? Най-малките деца ще ни поздравят с една много обичана и популярна песен за Дядо Мраз и неговите червени водушки. Всяко дете е научило и стихче и като край на тяхното представяне ще чуем песента "Нека всеки знае, Коледа дошла е". Започваме с червените водушки. Искам само две думички преди да започнем. Аз имам 7 деца, на сцената са 3. Мога да ви кажа, че всички са си научили стихотворенията, всички съм видяла как ги рецитират, всички се знаят песничките, но когато се излезе на сцена, вече нещата са различни. Разбира се, може ли да е микрофон за Вики? Така че децата наистина са се подготвили много добре, така че съм много щастлива. Благодаря на всички за доверието, за времето с децата. Благодаря. Браво, Вики! Знам, че пее.
Добре. Както казах, всяко дете се научи стихотворение и започваме с Роман. Той ще ни каже неговото стихотворение. Готов ли си? Високо и ясно, че дядо Коледа е глух и ни чува. И детето застави. Браво! Страхотен си! Ще кажеш ли високо? А? Не можеш. Добре, аз ще помогна. Снежен облак. Дядо Коледа пристига. Браво! Виждаме ли ти може? Страхотно си! Браво! Сега на Христо ще помогне. Дядо Коледа пристига. С хубава шейна. Браво, Христо! Страхотен си! Доволен ли си, дядо Коледа? Браво! Имаме още едно дете, дядо Коледа. Вики, да, Вики, разбира се. Давай, сняг. Браво, Вики! Браво! Много се гордея с вас. Браво! Така, имаме още една песничка за дядо Коледа. Готови ли сте? Коледа дошла е, Коледа дошла е, Коледа дошла е. Пустила се шалче, носила чувалче, носила чувалче, носила чувалче. Препът играчки за дечица малки, за дечица малки, за дечица малки. Имало и конче, конче със свой конче, конче със свой конче, конче със свой конче. Благодарим много. Айде, дечица. Как е дядо Коледа? Много съм доволен! Браво! Чудесни са тези малки ученолюбиви деца. Благодарим на родителите, учителите, помощниците и всички, които даряват време, сили и средства, за да съхраняваме българския език, традиции и култура. Следва да видим на сцената учениците от втори клас с учители Василка Георгиева и Мария Паришкова, които ще ни отправят коледни пожелания и изпеят песента "Коледен сняг". Към песента ще се присъединят и нашите прогимназиални ученици от виртуалните 5 и 7 клас. Нека
Нека коледа вълшебна, сърцето вечно да гори, душата винаги добро да има и всяка година по-силно да блести. Нека в този светъл нощен час до теб достигнат моите пожелания, да здраве, щастие, добър късмет и който са бъдете желания. Да бъде коледа да ви не забрави, а годината на Католин да бъде здрави и веселен и благословен. Нека се научим да прощаваме, нека бавно остаряваме, нека повече да се обичаме, на себе си да привличаме, нека бъдем по-добри, не само в такива дни. Весела Коледа! Ще посрещнем
Благодарим на всички участници, които са подготвили тези прекрасни изпълнения. Идва ред на другите деца, които все още са в тъй наречената детска градина. А именно децата, които са навършили 5 и 6 години през тази година. Учебната година стартира с доста предизвикателства от страна на училището, но благодарение на отзивчивостта, коректността и гъвкавостта на нашата организаторка Иваница Нешева, всичко мина възможно най-гладко. Да, защото и аз отсъствах и тя всичко пое на гърба си. Започнахме и все още работим с няколко заместници, но се движим в правилната посока и децата ни показват колко много се стараят и колко много научават, докато са в нашето училище. Както разбрахте, това е групата с най-широко учителско присъствие. Днес ще ги представят Теодора Върбанова и Здравка Николова, но с тях работеше и Диана Гилбърт. А помощници са Ивон Шкодрова и Ивет Нанкова. Децата са ни подготвили зимни стихчета и песента "Коледно звънче". Нека да заповядат на сцената и да ги чуем. Кои деца бяха при Теди? Кои деца са тук при Теди? Ноа, Анди? Не, спокойно. Зато поле на дали, и лекичка да побива, зато пук се скива, без чудини, без пила, баба зима е тишла. Бяла зима въпови тихо кима и ми пита: имате ли вече ръкавички и синички? Хайде по-огнати малки, направете си храна. Аз с Микре обичам и татата най-обичам. Смейте си гелаца, топла, топла, стица. Алгани капчука, се начинава тук. Бели вести засинки, с скъстали пелеринки и канати на главата падат леко на земята. Вие и добри сте красиви, еки пали зими. Весели снежинки и бели души падат леко и се свалят от сърце. Падат снежинки и бели души. От много обичам, от сърцето ти. Са бяли пелеринки, както ангел птици, кърло птици. Личото ще съпват, лед прекрасен вратът. Този съглават година пожарят. Зимата охайни снежинки и златисти баби лиманинки. Нано сутинта игра голяма вечер на приказки при машина с пещи вънчета на добриви весели джуджета. Но назад и наяят е начакан коледен подарък.
Бог. На къщички и дворчета, и фетлите, козарчета, на тигнета, и хабетни, и двата веселинца. Теодора Върбанова, нашата заместник-учителка, ни направи един чудесен урок по литературната творба на Атанас Цанков «Как се кичи дрян». Седмица по-късно всички оживихме този текст, който като си направихме ето тези сурвачки. Тези сурвачки ще сурвакат гостите след малко, но след това са на разпродажба, така че всеки може да си занесе за нова година или както по стара традиция наричаме сурваки, в семейството една сурвачка да се сурвакат всички за здраве в семейството. Сурваки или Василев ден са едни от най-емблематичните български фолклорни празници. А ето и стихотворението.
Татко донесе ми пръчка от ран. Грабвам навесел, гледам за смяна. Насипа веси на глас, както ръкичка, пъчката аз. Тука пи баба, пак качи. Тука ги съюза и пъча. Частица глупа и чаша него. Празна джавана секрету. Папа на леса с ниска кугла. Нека се дъсне и глава. Крънче си класи, шари кривачка. И се вече готова ръбачка. Здраве, всички са здраве. Баба се смее и крие гърбина. И всички заедно. Чакай да дойде нова година. Сега можете да си вземете местата. Благодаря ви много. Браво, деца! Колко много знаете и как добре го показвате. Знаете ли, всъщност да помоля за съвсем малко още търпение, защото се чудим, знаете ли кои деца бяха миналата година в детската градина? Това са децата, които вече са в първи клас. Тяхната учителка е Здравка Николова, но последните седмици те черпят знания от заместник учителката Екатерина Гетов. Тя е нов член на учителския ни състав тази година, но с огромно желание се подготвя за работа и също така се справя отлично с първокласниците. Моля да заповядат на сцената. Госпожа Гетов помогна на децата да разучат песничката "Край елхата" и стихотворенията, които ни подготвиха. Помощничка в този клас е Микейла Фицджералд, която всяка събота неотлъчно е с тези ученици. Нека да ги чуем!
Сурва весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, всяко зло да ви забрави. Пълни шепи и хамбари, бяли ягнета в кошари, нека всички зимни дари да се трупат на камари. Сурва година, весела година, златен клас на нива, червена ябълка в градина, жълт мамул на леса, еда грозна лоза, пълни кошери смет, малки пилица на вред. Да ви честито новата година, до година до амина. Светлана баба, сурва весела на дядо, дини сърцето младо. Сурва весела на мама, сурва весела на татко, сурва весела на всички, здрави, умни и добрички. Сурва година, здрава габина, сладък клас по нивята, сладък плод за децата. Сурва година. Сурва година, здрава гърбита, златен клас на нивята, сладък плод за децата, вечен мир на земята, живи здрави до година до амина. Роби? Сурва весела година, голям гроз на озята, злата царевица полята, червена ябълка в градина. Живо здраво до година до амина, честита нова година. А кой е Александър Борисов? Ясно. Ти го каза вече, така ли? Айде още веднъж да го кажеш, че аз не го Сурва година, здрава габина, златен клас по нивята, сладък плод за децата. Сурва година до амина. Спи, моя палава сестричке, спят зайчета, сторци и птички. След малко тихо през комина ще дойде новата година и кой каквото си сънува, наяве тя ще му дарува. На катеричката бадеми, на заю мъркови големи. На тебе кукла за другарче, на мене шарено букварче. Спи, някой идва през комина. Дали е нова година? Сняг се сипа на звездички, на полета и колички и земята става бяла, като приказката бяла. Всяка къща е скълпа от чудесен пухкав сняг. Нашата е зима. Гостенка е баба Зима. Слушай как венчета вън, пея тяхно вън. Бяга две пришини, край широки редини. Хора, зверове и птици гледат снежните звездици. Само планината бяла, баба Меца е заспала.
Дядо Коледа, доволен ли си от това, което чу и видя до момента? Много съм доволен. Еми, сега ще ти покажем още нещо. Благодаря на първокласниците. Можете да си седнете по местата. И имаме една изненада. През седмицата нашата хореографка Маринела помагаше на майките да разучат един български танц. Едно от най-популярните български хора е Елено Моме. Добре дошли на сцената на майките, които искат да дадат добър пример на децата си. Заповядайте тук.
Сега, само последно, може ли Адам, Виктор, Ивон, Ивет да заповядат на сцената, Микела, Габи, Микела и Стефан. Моля? Нищо, да ги похваля, чак. Сега. Много неща искам да кажа, но първото нещо е, това са нашите ученици, които тази година взеха печат за двуезичност към Софийския университет. Габи, Адам, Виктор, Ивет и Ивон, която не знам къде е, Микела и Стефан, другата година ще го вземат. Микела го има от миналата година. И Ивет имат от миналата година. Значи искам да ви кажа, това, което правим тук в българското училище е пред вас. Това са нашите деца, това е нашето бъдеще, това е нашата работа с тях, това е нашата цел. Заповядай, Ивонка, честито. Искам да им благодарим, искам да им раздадем малки подаръци, искаме да ви кажем, че се гордееме с вас. Това, което направихте, въобще не е лесно. Изпита беше 5 часа, от 9 часа до 3 часа, устен, писмен, говорим и много труден, но нашите деца се справиха и вече имат печати в техните дипломи, които ще им помогнат в колеж и няма да взимат втори или трети език. Честито и браво! Едно голямо браво! Благодаря ви, деца. Наистина това са децата, които преди 11 години започнаха в това училище, които бяха на същата възраст като тези, които виждате сега, но 11 години по-късно те са на края на хай скул или тъй наречената гимназия, а този документ, който са получили, тъй наречения печат за двуезичие, той е много важен при влизането им в колеж след това, защото това са кредити, които са спестени пари на родителите. Те са инвестицията и по-нататък този печат за двуезичие е сертификат, който получават за владеене на езика. Доживотен е сертификата. Можем да качваме нивата, но не можем да сваляме нивата. Но на всяко следващо кандидатстване за работа, те са с едни гърди пред останалите кандидати, защото имат едно умение в повече. Поздравете ги, заслужават се! След такива преживявания няма какво друго да направим, освен всички да си тропнем едно хорце, което е с народните мотиви на наричането за новата година. Здрава, здрава годинчице!
Много благодаря, моето момиче. Зои. Зои. Моето момиче, весела Коледа. Джорджия, къде си, моето момиче? Заповядай. Лайла. Заповядай, Лайла, заповядай, моето момиче. Весели празници. Самуил Анчев, къде си? Самуил. Алекс Константин, заповядай, моето момче. Весела Коледа. Крис, хайде, моето момче, ела да си получиш подаръка. Заповядай. Страх ли те от мен, моето момче? Къде бягаш? Крис, ела да си направим една снимка. Баща ти ще му би. Максим Пешев. Максим, заповядай, моето момче. Ноа, къде си, младеж? Заповядай, моето момче. Весела Коледа. Рома, няма, моето момче, ето ми подарък и за тебе. Заповядай, снимка искаш ли? Майя, заповядай, моето момиче, а? Ето един подарък и за теб. Пеци, ела, моето момче, ето един подарък и за тебе. Весела Коледа.
Вики и Ивана. Елате, деца мои. Заповядайте, весели празници. Маги Клейтън. Заповядай, Маги, моето момиче, весела Коледа. Снимка искаш ли с дядо Коледа? Ела. Ирина, заповядай, моето момиче. Весела Коледа. Анди, заповядай, моето момче. Весела Коледа. Николас. Николас, къде си, моето момче? Заповядай, весела Коледа. Браво. Томас, къде си, моето момче? Няма проблеми. Робърт. Заповядай, моето момче, весела Коледа. Алекс Тасев. Заповядай, Алекс, весела Коледа. Алекс Пешев. Ела да си направя снимка, моето момче. Влади. Влади, заповядай, моето момче, весела Коледа. Александър Борисов, весела Коледа, моето момче. Ела за снимка, ела, не те е страх. Ава Лабой. Ава, заповядай, моето момиче, весела Коледа. Августина. Весела Коледа. Магдалена. Маги. Весела Коледа, моето момиче. Изабела. Илион. Изабела Илион. Изабела и Лион. Лион, къде си, моето момче? Моля, весела Коледа. Елеонора. Здравей, Нора. Весела Коледа. Кейли. Весела Коледа, моето момиче. Ариана. Ариана. Яна, весела Коледа, моето момиче.
Аба, къде си, моето момиче? Весела Коледа! Симона, заповядай. Макс. Макс, ела, моето момче, весела Коледа! Снимка с дядо Коледа искаш ли? Филип, заповядай, моето момче, весела Коледа! Анабел. Заповядай, моето момиче, весела Коледа! Лондон. Весела Коледа, моето момче! Нико. Нико и Габи! Габи, къде си, моето момиче? Весела Коледа! Кери. Кели, къде си, моето момиче? Подарък имам за Кели! Весела Коледа! Александра и Симон. Александра, Симон, весела Коледа! Джулия. Заповядай, моето момиче, весела Коледа! Снимка искаш ли с дядо Коледа? Тафи. Стафи, къде си, моето момче? Да намерите и Сандра. Нанда, вземи подаръка на Стафи.